Здравейте! Днес ще си поговорим за едно състояние типично за първите 4-5 месеца от живота на новороденото, а именно коликите. Всички родители, които сме се срещали с този проблем, знаем колко са мъчителни дългите часове на безутешен плач, колко са капризни и раздразнителни бебетата ни. За нас остава чувството на безпомощност и на вина, както и влошено качество на живот. Обичайно, за да се намалят болките и силният плач на новороденото, се сменят няколко продукта против колики, които се прилагат за кратко време, а резултатът е един и същи. Нищо не помага. С други думи, много е важно да се избере правилният пробиотик и правилният продукт, които повлияват причините и той да се прилага по препоръчания начин на опаковката. Какво представляват бебешките колики? Хубавата новина е, че коликите са само функционално и преходно нарушение на стомашно-чревната система. Не са установени всички фактори, които ги причиняват, но главните заподозрени са незрялост на червата, хранителна свръхчувствителност, свръхпроизводство на чревни газове, преходен дефицит на лактаза и променена чревна микробиота. Полезните бифидобактерии и лактобацили са намалени за сметка на ентеробактерии, които могат да причинят подуване на коремчето и газове. Това е едно от доказателствата за ролята на микробиотата, както за развитието, така и за контролирането на бебешките колики. Но нека да чуем какво казват учените. Чревният тракт на здравите бебета е населен предимно с присъщи бифидобактерии. Те са от ключово значение за създаването на здравословна микробиота след раждането и по време на детството. Така наречените олигозахариди в човешкото мляко са сложни захари, които се срещат изключително в майчината кърма. Въпреки че са в голямо количество, бебетата не могат да ги усвояват. Олигозахаридите от кърмата могат да се усвояват само от бифидобактерии с човешки произход. И тъй като говорим за дисбиоза, свързана с бебешките колики, логично е да може да възстановим баланса на чревната микрофлора с пробиотик. Но не какъвто и да е пробиотик, а съдържащ типични за тази ранна детска възраст микроорганизми. В нашите аптеки вече е наличен най-новият продукт H-Biota ColiCare. Това е натурална и безопасна пробиотична формула, разработена специално за чревното здраве на кърмачета и малки деца. Какво е H-Biota ColiCare? В състава му са включени два много специфични щама, както и витамин D3. H-Biota ColiCare е първият в България представител на така наречените прецизни пробиотици. Той е предназначен от раждането до 3 годишна възраст. Чудени ли сте? До сега си говорихме за колики и изведнъж казвам, че е подходящ и за деца до 3 годишна възраст. Да, това не е случайно, защото грижите на H-Biota ColiCare не се изчерпват до първите 5 месеца на бебенцата. Как и какво прави H-Biota ColiCare при малки деца до 3 годишна възраст? Останете и ще разберете малко по-късно. H-Biota ColiCare е клинично доказана пробиотична формула, която насърчава развитието на здравословна микробиота при бебета и намалява симптомите на бебешки колики само за една седмица. И двата щама в H-Biota ColiCare принадлежат към видове естествено присъстващи в човешката кърма и са изолирани от червата на здрави новородени. Ето защо продуктът е напълно натурален и безопасен, със съответните ефекти върху здравето на бебето. Само с един прием на ден всички бебета от деня на раждането си могат да се възползват от пробиотика, независимо дали са кърмени или хранени с адаптирани млека. Щамът Bifidobacterium, съдържащ се в H-Biota ColiCare, е изолиран от червата на здрави кърмени бебета. Той има изключителната способност да усвоява олигозахаридите от кърмата и така насърчава нормално развитие на микробиота, което може да има благоприятно дългосрочно въздействие върху здравето. Нека да поясна думите на Марто.
Щамът Bifidobacterium longum, който се съдържа в H-Biota Colicare, е много специален, защото е един от малкото бактериални щамове, способен да разгражда сложните захари в майчината кърма. Това има два положителни ефекта. При усвояването на тези въглехидрати не се образуват газове, т.е. отстранява се една от основните причини за коликите. От друга страна, тези захари са храна за бифидобактериите и по този начин се създават условия за заселването им в бебешките черва. Нещо повече, самите бифидобактерии отделят вещества, които на свой ред са среда за развитието на други видове добри микроорганизми и по този начин спомагат за правилната колонизация в ранна детска възраст. Всичко това прави H-Biota Colicare толкова ефикасен и различен. За да изберем правилният пробиотик за нашите малки съкровища, той трябва да има ефективност и безопасност, доказани в клинични проучвания, и най-добрият вариант е те да са златен стандарт. В заключение, H-Biota Colicare е патентована пробиотична формула, която съдържа два бактериални щама с специфичен и добре проучен механизъм на действие. Ефикасността на продукта е потвърдена в няколко клинични проучвания, в които са участвали стотици бебета. Пробиотикът намалява симптомите на коликите при кърмачетата само след едноседмичен прием. Ефектът на H-Biota Colicare не зависи от начина на хранене или раждане на бебето. Ефикасността му при бебета, хранени с адаптирано мляко и родени с цезарово сечение, отличава продукта от други добре познати пробиотици на пазара. Експериментите за антимикробна резистентност, проведени в съответствие с най-високите стандарти за безопасност на Европейската агенция за безопасност на храните, показаха, че продуктът е безопасен. Не бих могла да обобщя предимствата на H-Biota Colicare по-добре от Марта. Но важно е да се знае, че за да има ползи от пробиотик, той трябва да се приема достатъчно дълго време. Няма как да очакваме ефект след няколкодневен прием. H-Biota Colicare се приема ежедневно, всяка сутрин по 5 капки на ден, за не по-малко от 3 седмици. Доверете се на H-Biota Colicare, защото той би могъл да подобри състоянието на вашето детенце през първите 3 години от живота му. Освен това, спокойното бебе означава нормално ежедневие и качество на живот за нас родителите. Как би могъл H-Biota Colicare да помогне за здравето на малкото дете? Чрез заселването на нормални микроорганизми в бебешките черва, което се осъществява до 3-та годинка. Този процес е от решаващо значение за здравословния растеж на децата, тъй като влияе върху състоянието на червата, метаболитното, имунното и мозъчното развитие. Важно е, че нарушенията в чревната микробиота в ранна детска възраст са свързани с по-висок риск от развитие на имунни и метаболитни нарушения, включително алергии, диабет, затлъстяване и синдром на раздразнените черва с израстването на детето. Следователно, здравословното развитие на микробиотата през първите 1000 дни от живота спомага за дългосрочните ползи на здравето. И за да спомогнем за спокойствието във вашите семейства, сме подготвили подаръци. 3 от вас ще спечелят 3 кутии пробиотици от марката H-Biota. За целта участвайте в дискусия под видеото на вебинара в нашата страница с коментар или с въпрос по темата. Харесайте страницата във Facebook на Аптека Аспида и H-Biota. 3 победители ще изтеглям на случайен принцип и ще ги публикуваме в коментар на 27 септември тази година в сряда. Пожелаваме успех на всички дами, които искат да забравят за коликите и да се наслаждават на своето спокойно майчинство.